да кажа, че ще се местя в нов канал. Ще има клип, за да кажа кой ще бъде, обаче това е за този клип и да знаете, че ще се местя в друг канал. Да. И в този клип, в този канал, обърках съм, може да снимам, например, влогове и такива неща, където ще ходя на други места, обаче няма да снимам на Pokemon Go, защото е игра, която ще я хакват на първи, ще пускат покестопове и ще убиват. Затова си стрих, обаче имах много силни покемони, да. Ще снимам на едно нещо, което Shadow Hex току-що пусна в YouTube. Аз я видях и много ми хареса. Ще играем на една игра, която вие не знаете. Сигурно. Не знам. И ще играя на компютъра, ще има по-хубаво качество. Името ми ще е друго, защото не може да си направя такова име, каквото ми е сега, или пък някакво ново име. Ще съобщя в друг клип за това. Довиждане!